Здравейте на всички, тук е Dark Clasher с вас и днес ще ви представя новото ми клипче за играта Clash Royale. Това, което съм подготвил днес е много готино и се надявам да ви хареса. Първо това, което виждате е Pro-Bulgarian клан. Сега ще ви покажа два клана, това е единия, това е другия България. Ако напишете в търсачката България, нали, ще ви изгледа доста, така че ето тук клан тага може да напишете. Препоръчвам на всеки, който търси приятен клан, който има активност, има бърз донейт, където не е скучно, нали, да кажеш, влизаш и гледаш само показват кой как победил или кой как загубил или няма никакво писане. Не е точно обратното, това са много готини кланове, които аз лично съм бил и съм направили впечатление. Така че в момента ги показвам на всички вас, които си търсите приятни кланове. Ето тези два България и Pro-Bulgarians, може да влезете в тях. Това е за двата клана, благодаря много. И нека да пристъпим към играта. Какво сме ви подготвили днес? Първо ще отворим Magical Chest, ще отворим Free Chest, ще ви покажем накрая на това видео. Това видео ще бъде доста кратичко, защото целта на това видео не е нещо тук да ви показвам или да ви говоря, а е свързано с Grand Challenge честове, които са от моя акаунт, които са общо 10, мисля, да, 10 броя, така че ще има да гледате и да се радвате. Предполагам, много от вас харесват честа опенинги, така че доста отдавна не съм правил и ще можете да ги видите на края на това видео. Преди това ще ви покажа някои неща от моята лична колекция, така да го кажем. Вижте наскоро какво ми се падна. Сега ще ви покажа малко така, днешното клипче така е малко по-забавно, по-различно. По-ли става на въпрос за това да ви обяснявам тактики, така нататък, общо взето да ви покажа честа опенинги, да ви покажа някои интересни неща. Ето сега ще видите моята колекция от карти, които съм печелил в Clash Royale. Наскоро преди 2 дена спечелих спарки от Free Chest, както можете да видите. Готино, нали? Тук е Legendary Chest, който спечелихме, тук е Miner, който купихме от шопа, Legendary Chest, нали, който купихме от шопа. Тук това е дървото от шопа от специалната оферта, тук това е Sparky. Тук виждате задаване като тапет, просто не да намеря картинката, пък телефона ми е запазил в там, където мога да сменям тапета и само там я намерих и затова направих такъв скриншот. Същото е с принцесата тук на скриншота, не можа да намеря никъде повече. Да, тук това е, трябваше да го показвам. И Lava Hound от Super Magical Chest. Знаете, бяхме отваряли такова клипче. Това е моята колекция, доста готина, нали? От честове, които съм шерил, дори които съм ги купил от шопа, тях въобще не ги сметам, така че няма нужда да ви ги показвам къснито, така иначе не ги изкарва. Нека да видим сега Free Chest, 83 Gold, помпа и Minion Heart. Окей. Ами, нека да пристъпим към Magical Chest. Разбира се, че няма да пристъпим към Magical Chest. Ще ви покажем някаква битка. Тан-тан-тан. Тан-тан-тан. Какво да ви покажем? Какво да ви покажем? Много интересни битки имаше. Нека... Не, тази няма да е интересна. Този това е слаб. Тази. Ще ви покажа. Да, и вече съм 11 левел, тъй като от Grand Challenge честовете доста голд имах и си апгрейднах всички карти. С малко ще ви покажа и кои ми останаха и кои няма да апгрейдна никога, освен ако ми се нуждае от HP. И затова по тази причина успях да стигна на 11 лева, тъй като наистина доста карти апгрейднах и много се радвам за това. Тук интересен пуш. Вече имах Zap и Ice Wizard. Тук не бях много сигурен дали мини пеката няма да такова и затова познах гоблините, но по-добре да съм сигурен.
Тук левела на картите на опонента му е доста слаб, но общо взето много добре играе играта и с две Legendary карти и Hog Rider 8 левел също е много трудно. Много тръгвам заедно с Майнер. Но много ме кефи този дек, защото с него мога наистина по много начини да атакувам. Дава ти толкова много варианти да тръгнеш в атака, да изненадаш опонента си, тъй като ако постоянно, примерно, играете с Hog Rider и гоблини и пуска барберени или Ice Spirit, за да ви шатдауне Hog Rider и по този начин не можете да направите нищо на кулата. Винаги имате опцията с майнера, заедно с миньоните, заедно с гоблините, заедно с принцесата за малко чип демидж, което е наистина много интересно. И хубавото е, че ако някоя част от вашата стратегия не действа, да кажем, че вашата офанзива не действа, виждате, че ви спират. Много пъти съм ви казал, нали, опитайте се така да промените тактиката и да тръгнете по друг начин, че ще загубите, ако правите едно и също и опонента ви го спира. Както виждате, видяхте, че точно за това ви говоря в момента. Видях, че постоянно ми пуска барберен на Hog Rider. Викам, окей, добре, не смятам да си губя времето, щом не става с Hog Rider. Тръгвам заедно с майнера, принцесата, гоблините и така ще взема само кулата. Ето виждате, в момента въобще не пускам Hog Rider, защото, както виждате, майнера свърши перфектна работа. Тук сега трябва да внимавам. И много далеч сложих Ice Wizard, какво си мислех. Добре, че сложих барберените. Тук вече си сложа Hog Rider, за да нанеса поне един удар на кулата, за да може след това майнера да го довърши. Ето виждате как знам какво съм правил. За да можеше точно майнера с един удар да събори кулата, Хога просто да му помогне да я намали толкова, колкото да успее майнер с един удар. Че майнер беше с 2 удара, защото беше на 90 HP кулата. Ето вече съм 11 левел. И нека да видим какво се съдържа сега в този Magical Chest и ще добавим ли към колекцията нова Legendary карта. Нека да видим. 795 Gold, 1 еликсир колектор, 16 Royal Giant, Jesus, 30 бомбера, 41 Найта, ужас, мразя Найт. Не, няма да ни се падне нищо. И нека да видим сега епик картата. Baby Dragon, идеално. Готино. Вече можем да го дигнем на 4 левел. Да видим къде е Baby Dragon, ето го. Чик. Супер. Да вгърнахме всички тези карти, останаха само Мортара, който на 11 левел. Не. Скелетон е на 11 левел. Също няма нужда да давам 20 000 голд за карта, която наистина няма да ползвам. Да, за HP да, окей, ако имам излишни пари, окей, да, ще апгрейдна. Стрели също не смятам да дам 20 000 голд за карта, която наистина още не смятам да ползвам. Така че малко за тези две карти един ден, ако реша да ги вмеся някъде в дека си, да, окей, с удоволствие, но Мортара на 11 левел също не, просто не. Тук в Magical Chest за жалост не си пада нищо, трябваше третата карта да е повече rare карти, за да може втората да е epic. Но с тия сме нахалствали, имаме почти всички карти в играта. След че само все още чакаме Inferno Дракона. Ще го видим този батко, кога ще дойде. Каза, че е много лоша карта. Лично мен не ме интересува каква е, защото никога няма да играе Air Deck. Поне за сега, тъй като въобще не ми харесва и въобще не съм никакъв фен на Air Troops, така че Inferno Дракона, колкото за забавление така да се джъткам с него, да, но по принцип не бих играл с него.
Това беше за днешното клипче, както казах, доста кратичко. Сега ще ви покажем Grand Challenge-ите. Отново ви казвам, мисля, че са 10 на брой. Така че всяко едно мисля, че по 30 секунди. Така че ще се получи доста готино клипче. Искам да благодаря на G Dani, който, само да го намеря, ето го тук, който успя да... той беше човека, който ми ги събра тези Grand Challenge честове. Всичките, естествено без загуба, мисля, че един имаше само една загуба. Т.е. имаше 11 победи, имам предвид. И благодарение на него, нали, така имам тези Grand Challenge честове, за да ви ги покажа на вас. Така че благодарности на него, заслугата е изцяло негова. И това беше днешното клипче. Надявам се да ви е харесало. Тук беше Dark Lasher с вас и до нови срещи! Здравейте и сега ще пристъпим към отварянето на този Grand Challenge. Нека да видим. 22 000 голд, 56 бомбер, 21 Goblin Hut, 27 Musketeers, 189 миньони, 213 Minion Horde, 4 Rage, 62 фурни, тук ще е Common и накрая ще е Epic. Royal Giant, ужас. И идеално Bowler. Окей, това беше честа опенинга. Здравейте и сега ще пристъпим към отварянето на следващият Grand Challenge Chest. Нека да видим какво се съдържа в него. 22 000 голд, 61 Minion Horde, 65 Bomber, 14 мини пека, 169 миньони, 237 Canyon, 4 пека, 477 мортара, това е ужас. И мисля, че сега ще бъде Rare карта, да. 96 мускетара. И това беше за... Здравейте и нека да видим какво ще има в следващият Grand Challenge Chest. И отваряме го. 22 000 голд, 42 бомбера, 57 Royal Giant, 113 арчери, 17 мега миньон, 308 Minion Horde, 4 Lightning, 459 Canyon, 7 бойлера, yes! Най-сетне можем да ги апгрейднем и мисля, че сега ще се падне Rare, тъй като много малко Rare карти се паднаха, да. 93 Inferno Tower. И това беше за този Grand Challenge Chest.
Здравейте и днес ще пристъпим към отварянето на следващия Grand Challenge Chest. Преди това ще ви покажа набързо. Днеска се отбра какво ми се падна от Golden Chest. Lumberjack, за първи път ми се пада Legendary карта от Golden Chest, така че тези ще прибавим към колекцията и нека да видим сега какво се съдържа в този Grand Challenge Chest. Така, 17 500 голд, 7 фурни. Искаме много миньони да ни се паднат, тъй като я ползваме в момента тази карта и е много хубаво за моя дек. 24 Fireball, 185 Canyon, 235 Ice Spirits, 269 Knight. Не ни се паднаха миньони. 40 Wizard и да видим епик картата каква ще бъде. 9 пека. Супер, вече можем да апгрейдим пеката на 4 левел. И това беше за честа. Здравейте и нека да пристъпим към следващия Grand Challenge Chest. Нека да видим какво се съдържа в него. 14 200 голд, 4 Inferno Tower, 7 фурни, 12 Wizard, 21 3 мускетара, 23 Bomb Tower, 171 Archer, 207 бомбера, 219 гоблини и накрая епик картата ще е 6 лайтнинга. И това беше за честа. Здравейте и това е последният Grand Challenge Chest, който ще отворим за вас. Нека да видим какво се съдържа в него. 22 000 голд, като обикновено, 5 мини пека, 52 спир гоблини, 100... Yes! Вече можем да си апгрейднем миньоните на 11 левел. Супер! 142 бомбера, 189 арчери, 29 3 мускетарки, 459 Royal Giant, 76 Fireball. Ох, що не ми се падна Hog Rider. И нека да видим епик картата, коя ще е. Baby Dragon, окей, супер. И това беше за всичките Grand Challenge клипчета, честове, които искахме да ви покажем. Надявам се да са ви харесали. Отново благодарности много на Джедан от моя клан, който лично той ги направи за мен. До нови срещи и долу в коментарите може да напишете всички тези неща, които ви интересуват или искате да видите. Тук беше Dark Lasher с вас и чао! Здравейте на всички, тук е Dark Lasher с вас и днес ще ви представя новото ми клипче за играта Clash Royale. Това, което съм подготвил днес е много готино и се надявам да ви хареса. Първо това, което виждате е Pro-Bulgarians клан. Сега ще ви покажа два клана, това е единия, това е другия България. Ако напишете в търсачката България, нали, ще ви изгледа доста, така че ето тук клан тага може да напишете. Препоръчвам на всеки, който търси приятен клан, който има активност. Има бърз донейт, където не е скучно, нали, да кажеш, влизаш и гледаш само показват кой как победил или кой как загубил или няма никакво писане. Не е точно обратното, това са много готини кланове, които аз лично съм бил и съм направили впечатление. Така че в момента ги показвам на всички вас, които си търсите приятни кланове. Ето тези два България и Pro-Bulgarians, може да влезете в тях. Това е за двата клана, благодаря много. И нека да пристъпим към играта. Какво сме ви подготвили днес? Първо ще отворим Magical Chest, ще отворим Free Chest, ще ви покажем накрая на това видео. Това видео ще бъде доста кратичко, защото целта на това видео не е нещо тук да ви показвам или да ви говоря, а е свързано с Grand Challenge честове, които са от моя акаунт, които са общо 10, мисля, да, 10 броя, така че ще има да гледате и да се радвате.
предполагам много от вас харесват чест опенинги, така че доста отдавна не съм правил и ще можете да ги видите на края на това видео. Преди това ще ви покажа някои неща от моята лична колекция, така да го кажем. Вижте наскоро какво ми се падна. Сега ще ви покажа малко така. Днешното клипче така е малко по-забавно, по-различно. По-ли става на въпрос за това да ви обяснявам тактики и така нататък. Общо взето да ви покажа чест опенинги, да ви покажа някои интересни неща. Ето сега ще видите моята колекция от карти, които съм печелил в Clash Royale. Наскоро преди 2 дена спечелих Спарки от Free Chest, както можете да видите. Готино, нали? Тук е Legendary Chest, който спечелихме, тук е Miner, който купихме от шопа, Legendary Chest, нали, който купихме от шопа. Тук това е дървото от шопа от специалната оферта, тук това е Sparky. Тук виждате задаване като тапет, просто ми нужда да намеря карти. И също не смятам да дам 20 000 голд за карта, която наистина още не смятам да ползвам. Така че малко за тези две карти един ден, ако реша да ги вмеся някъде в дека си, да, окей, с удоволствие, но Мортара на 11 левел също не, просто не. Тук в Magical Chest за жалост не се пада нищо, трябваше третата карта да е повече rare карти, за да може втората да е епик. Но с сме нахалствали, имаме почти всички карти в играта. Мисля, че само все още чакаме Inferno Дракона. Ще го видим този батко, кога ще дойде. Каза, че е много лоша карта. Лично мен не ме интересува каква е, защото никога няма да играе Air Deck. Поне за сега, тъй като въобще не ми харесва и въобще не съм никакъв фен на Air Troops, така че Inferno Дракона, колкото за забавление така да се джъткам с него, да, но по принцип не бих играл с него. Това беше за днешното клипче, както казах, доста кратичко. Сега ще ви покажем Grand Challenge-ите. Отново ви казвам, мисля, че са 10 на брой. Така че всяко едно е, мисля, че по 30 секунди. Така че ще се получи доста готино клипче. Искам да благодаря на Джедани, който, само да го намеря, ето го тук, който успя да... той беше човека, който ми ги събра тези Grand Challenge честове. Всичките, естествено без загуба, мисля, че един имаше само една загуба. Т.е. имаше 11 победи, имам предвид. И благодарение на него, нали, така имам тези Grand Challenge честове, за да ви ги покажа на вас. Така че благодарности на него, заслугата е изцяло негова. И това беше днешното клипче, надявам се да ви е харесало. Тук беше Dark Lasher с вас и до нови срещи! Винаги имате опцията с майнера, заедно с миньоните, заедно с гоблините, заедно с принцесата за малко чип демидж, което е наистина много интересно. И хубавото е, че ако някоя част от вашата стратегия не действа, да кажем, че вашата офанзива не действа, виждате, че ви спират. Много пъти съм ви казал, нали, опитайте се така да промените тактиката и да тръгнете по друг начин, че ще загубите, ако правите едно и също и опонента ви го спира. Както виждате, видяхте, че точно за това ви говоря в момента. Видях, че постоянно ми пуска барберин на Хограйдера,
Викам, окей, добре, не смятам да си губя времето, щом не става с Хогрейдера, тръгвам заедно с майнера, принцесата, гоблините и така ще взема само кулата. Ето виждате, в момента въобще не пускам Хогрейдера, защото, както виждате, майнера свърши перфектна работа. Тук сега трябва да внимавам. И много далеч сложих Ice Wizard, какво си мислех. Добре, че сложих барберианите. Тук вече си сложа Hog за да нанеса поне един удар на кулата, за да може след това майнера да го довърши. Ето вижте как знам какво съм правил. За да можеше точно майнера с един удар извинявам се, да събори кулата, Хога просто да му помогне да я намали толкова, колкото да успее майнер с един удар. Значи майнер беше с два удара, да, защото беше на 90 HP кулата. Ето вече съм 11 левел. И нека да видим какво се съдържа сега в този Magical Chest и ще добавим ли към колекцията нова Legendary карта. Нека да видим. 795 голд, 1 еликсир колектор, 16 Royal Giant, Jesus, 30 бомбера, 41 найта, ужас, мразя найт. Не, няма да ни се падне нищо. И нека да видим сега епик картата. Baby Dragon, идеално. Готино. Вече можем да го дигнем на 4-ти левел. Да видим къде е Baby Dragon, ето го. Чик. Супер. Да апгрейднахме всички тези карти, останаха само Мортара, който на 11 левел. Просто не. Скелетон е на 11 левел. Също няма нужда да давам 20 000 голд за карта, която наистина няма да ползвам. Да, за HP да, окей, ако имам излишни пари, окей, да, ще апгрейдна. Стрели, снимката, пак телефона ми е запазил в там, където мога да сменям тапета и само там я намерих и затова направих такъв скриншот. Същото е с принцесата тук на скриншота, не можа да я намеря никъде повече. Да, тук това трябваше да го показвам. И Lava Hound от Super Magical Chest. Знаете, бяхме отваряли такова клипче. Това е моята колекция, доста готина, нали? От честове, които съм шерил, дори които съм ги купил от шопа, тях въобще не ги сметам, така че няма нужда да ви ги показвам като снимка, така иначе не ги изкарва. Нека да видим сега Free Chest, 83 голд, помпа и Minion Heart. Окей. Нека да пристъпим към Magical Chest. Разбира се, че няма да пристъпим към Magical Chest. Ще ви покажем някаква битка. Тан-тан-тан. Тан-тан-тан. Какво да ви покажем? Много интересни битки имаше. Нека... Не, тази няма да е интересна. Този това е слаб. Тази. Ще ви покажа. Да, и вече съм 11 левел, тъй като отграничавам 6 доста голд имах и си апгрейднах всички карти. С малко ще ви покажа и кои ми останаха и кои няма да апгрейдна никога, освен ако ми се нуждае от HP. И затова по тази причина успях да стигна на 11 лева, тъй като наистина доста карти апгрейднах и много се радвам за това. Тук интересен пуш. Вече имах Zap и Ice Wizard. Тук не бях много сигурен дали мини пеката няма да такова и затова познах гоблините, но по-добре да съм сигурен. Тук левела на картите на опонента му е доста слаб, но общо взето много добре играе играта и с две Legendary карти и Hog Rider 8 левел също много трудно. Много тръгвам заедно с Майнер, но много ме кефи този дек, защото с него мога наистина по много начини да атакувам
Дават ти толкова много варианти да тръгнеш в атака, да изненадаш опонента си, тъй като ако постоянно, примерно, играете с Хограйдър и Гоблини и пуска Барбериани или Айспирит, за да ви шатдауне Хограйдъра и по този начин не можете да направите нищо на кулата. Здравейте и сега ще пристъпим към отварянето на този Grand Challenge. Нека да видим. 22 000 голд, 56 бомбер, 21 гоблин хът, 27 мускетирс, 189 миньони, 213 миньон хорд, 4 рейдж, 62 фурни, тук ще е коман и накрая ще е епик. Royal Giant, ужас. И идеално боулер. Окей, това беше честа опенинга. Здравейте и сега ще пристъпим към отварянето на следващият Grand Challenge Chest. Нека да видим какво се съдържа в него. 22 000 голд, 61 миньон хорд, 65 бомбер, 14 мини пека, 169 миньони, 237 кенян, 4 пека, 477 мортара, това е ужас. И мисля, че сега ще бъде реар карта, да. 96 мускетара. И това беше за... Здравейте и нека да видим какво ще има в следващият Grand Challenge Chest. И отваряме го. 22 000 голд, 42 бомбера, 57 Royal Giant, 113 арчери, 17 мега миньон, 308 миньон хорд, 4 лайтнинг, 459 кенян, 7 бойлера, yes! Най-сетне можем да ги апгрейднем и мисля, че сега ще се падне Rare, тъй като много малко Rare карти се паднаха, да. 93 Inferno Tower. И това беше за